Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ни видео. Днес ще ви покажем една рецепта от Близкият изток. Известната на всички шакшука, израелският мишмаш. Разбирам, че това е много известна рецепта и много от вас вече си я правят, но така е с всички популярни рецепти. И риба всеки може да си пърже, но тук има хиляди видеа как се пърже риба. Показваме ви нашият вариант. Не за да ви учим, а просто на някой може да му хареса точно нашият начин. Да започваме. Ето и необходимите продукти. Ще ни трябват яйца, магданоз, сирене, домати консерва, доматено пюре, чесън, чушки, люти чушки, лук и подправките чубричка, кимион и черен пипер. И така, започваме първо с подготовката на лука. Някои си го режат на ситно, някои на купчета, някои на полукръгчета. Ние също предпочитаме на полукръгчета. По-едрички да се усещат. На котлона сме си подготвили тиган с незалепващо покритие. Сипваме олио, включваме котлона, слагаме лука в сгорещеното олио и сега следват чушките. Ще сложим 2 чушки. Нека има. Нарязваме и тях по-наедричко. Хубаво е чушките да се усещат в шакшуката. Шакшуката трябва да е богата на продукти. Все пак това е израелска закуска. И сега нарязаните чушки отиват в тигана при лука, който вече е започнал да се пържи. Разбъркваме добре да се омешат двата зеленчука и оставяме да си се пържат. А ние през това време ще си подготвим останалите продукти. Чесън. Една много важна съставка. Някои си нарязват чесъна на парченца, но след няколко готвения на това ястие и проба на всякакви варианти решихме, че повече ни харесва, когато чесъна е изтискан направо в тигана, с лука и чушката, и той да се позапържи. Слагаме няколко скелитки, тъй като ние обичаме чесън, но вие сложете колкото на вас ви харесва. Същото е и с лютите чушки. Ние обичаме люто и слагаме повечко. Нарязваме на ситно лютите чушлета и ги изпращаме също в тигана да се позапържат малко и да отдадат своят аромат и лютивина на ястието. Не знам дали знаете, но в оригиналният си вариант шакшуката е леко лютичка, както повечето ястия от Близкият изток. И така, чушчиците са почти нарязани и те отиват в тигана. Разбъркваме леко, хубаво да се омешат всички продукти. Ох, ако знаете само какъв аромат се носи в момента на чушчици и чесън. И така, идва ред и на доматите.
Ние слагаме, разбира се, вкусни, сочни домати, но от консерва, защото е зима, а зимата няма вкусни и сочни домати. В Ирландия такива няма и лятото, но в България има. И ако правите това ястие лятото, задължително си сложете пресни доматки, като предварително, разбира се, ги обелите от сипата. Но зимата не рискувайте с пресните, сложете си домати от консерва, ще е по-сочно. Слагаме доматите в тигана. И също така добавяме доматено пюре за по-наситен аромат. Намаляваме котлона, нека да си къкри. Време е да добавим подправките. Кимион. Кимионът е задължителната подправка на шакшуката. Някои добавят кориандър, някои хмели сунели, но точно кимионът е характерната специална подправка на Близкият изток, а и на Израел също. Ние си слагаме и малко чубрица, тъй като си обичаме тази подправка. Но си я слагаме само в зимният вариант. Лятото я пропускаме. Следва черен пипер на вкус и задължително си слагаме една чайна лъжица захар. Така ще балансираме киселеността на доматите. Разбъркваме, за да се разпределят всички подправки равномерно навсякъде. И сол. Сол слагаме малко, тъй като ще имаме сирене, което е солено. А ако ви е безсолно ястието, винаги може да си го посолите. Оставяме да къкри, докато изри водата от доматите. Макар че някои хора го харесват по-рядко, ние предпочитаме да е на мазнина, а и така по-малко хляб ще се изяде. След като всичката течност от доматите е извряла и ястието останало само на мазнина, е времето, когато ще добавим яйцата. С лопатка или дървена лъжица си правим доматената смес нещо като кладенче или гнездо и чукваме яйцето да попадне точно в него. За тези, които предпочитат по-рядък сос с повече течност, тази задачка ще е по-трудна. Но тогава просто махнете от мястото за яйцето по-едрите парчета зеленчук. Когато няма едри парчета, яйцето само ще си падне надолу и ще си направи гнездото. По същият начин продължаваме и с останалите яйца. Похлупваме с капак и оставаме така яйцата да се забулят, но в същото време вътре да си останат леко рохки. Това е много важно. И докато се приготвят яйцата, ще си нарежем магданоза. Зеленина трябва да има много.
магданоз и кориандър. Ние ще сложим само магданоз, тъй като кориандър нямаме. Някои се слагат и копър, но този вариант на нас не ни хареса. Магданозче, ситно нарязано, е идеално за нашия вкус. Вие експериментирайте. Както казват руснаците, на вкус и цвет товарищ нет. И сега единствено остана да наблюдаваме какво става под капака, за да не изтървем яйцата. Както казах, те задължително трябва да останат трохки отвътре. Може да ги дръпнете от котлона на по-ранен етап. Те ще се досготвят от топлената на ястието. Ние така направихме веднъж и станаха чудесни, но тогава готвихме в чугунен тиган. А както знаете, чугуна продължава готвенето дълго време след като е изключен от котлона. И ето яйцата вече са готови, спираме котлона и си натрушаваме първо сиренцето. Обилно, да има. Ние обичаме шакшуката с много сирене. Поръсваме с магданоз и сме готови. Шакшуката се води по принцип закуска, но ние предпочитаме да си я хапваме за вечеря. За закуска с тези люти чушки, чесън и доста подправки ми е в повече, но за вечеря е перфектна. Не е тежка, а и върви с ракийка. Ако знаете само какъв аромат се носи в кухнята. Аз отивам да слагам масата, а на вас, приятели, ви пожелавам приятна вечер и до нови срещи. А утре задължително си направете това ястие и споделете вашето мнение. Благодаря ви, че бяхте с нас.